Самото шенгенско пространство тази година се изправи пред сериозна криза и дори се заговори за реформи заради бежанската вълна след арабските революции. На италиански остров Лампедуза, при население от 5000 души, убежище са потърсили над 55 000 имигранти от Северна Африка. 500 са полицаите и специалните части, които се опитват да поддържат реда там. Рим бе принуден да обяви извънредна хуманитарна ситуация, стигна се до дипломатически скандал между Франция и Италия. В последните дни положението в Лампедуза е сериозно. Има сблъсъци между имигранти и полиция. Какво се случва на острова, разказва Ирина Стоилова. Истинска война между имигранти и местни жители на остров Лампедуза. До това се стигна през последните дни в резултат на натрупаното с месеци напрежение. Няколко стотин имигранти, предимно от Тунис, започнаха протест, опасявайки се, че ще бъдат репатрирани. Те подпалиха сгради на лагера, в който са настанени, и заплашиха да взривят с газови бутилки местна бензиностанция. Стигна се до бой между имигранти и местните италианци, които изляха на събрания си гняв, като ги замеряха с камъни. Ситуацията за момент излезе извън контрол. За съжаление, положението е тревожно. Това е положение на война. Кметът на Лампедуза се обърна с настояване към министъра на вътрешните работи да освободи незабавно острова от намиращите се на него около 1500 имигранти, които той нарече престъпници. При сблъсъците с полицията имаше десетки ранени. Бяха нападнати и журналисти. За последното денонощие с кораби и военни самолети властите извозиха от острова почти всички имигранти, но междувременно продължават да пристигат други. Проблемът е все още далече от трайно разрешаване, въпреки апелите за солидарност на Италия към другите страни от Европейския съюз.